O meu tchau, si perfecto. В смисъл, ако искаш едната карта, убиваш му втората карта. Само че тук, при трета карта, забележи, ти, ето в този момент, преди да пуснеш лилавите, можеш да пуснеш силова ренджа. Така. Другото, което е, нали, това са едни финни неща, които може да ти помогнат, може да не ти помогнат. То всичко става с тестване. Тия лилавите, когато ги пуснеш по-напреде, те са много по-малко и много по-бързо умират. Така че колкото по-назад ги пуснеш от твоята база, толкова повече стават и с толкова по-силни и по-трудно се убиват. Принципно аз тук не бих използвал двата героя един срещу друг. Бих пуснал силова ренджа да е малко по-назад от това екзекутор. Защото той има много кръв, но когато силова ренджа започне да убие, то си умира. В смисъл, защото е по-бавен, силова ренджера има доста по-дълъг обхват като стрелба. Тук, така, следващата грешка е тук, че трябваше да дръпнеш картечницата малко по-назад. Защото когато тя е близко в героя я удря. Има различни видове на стрелба, на удар на самия герой. Да кажем, този герой, който в момента в ситуацията, той би отблизо. Така че когато оставаш картечницата, нали, тоя череп с някаква пушка, да би отблизо, съответно той е много вероятно да го убие. Затова спуска малко по-далече. Ако е срещу стрелци, тя има по-близък обхват и ще бъде малко по-удобна, когато е малко по-близко до тях. Защото тя като стреля и ги връща малко назад. И те започват да ходят и чак тогава стрелят и става много интересно. Както видя, е тук долу, ако забележиш след думите, които ти казах, ако забележиш какво направи самия бот, той ти пусна прекалено близко картечницата до стрелеца. Защото пък силва ренджа би отдалеч и той е по-бавен, взима повече демидж. Но пък е по-далече и това е проблем за него. Защото е по-бавен. И ти в случая, в който ти пуснеш картечница, тя е по-бързо. Набързо изморява. Така, другото, тук имаш нещо много важно. Този герой легендарен, който имаш, малко е неправилно да го пускаш така от началото на базата. Защо? Защото ако забележиш, още малко ако беше изчакал, можеше да имаш този вариант да пуснеш боярда. Тия черепи, които са седма карта. Те се разпръскат навсякъде по полето и съответно ти ще можеш да го пуснеш малко зад средата. Зад твоята среда се пуска най-вече този катапулт. И тогава вече той започва да бие по черепите пред него, започва да бие по черепите от другата страна, от третата страна, почва да се шокира, да се объркват,
а героите. Само тази има. Тук виж, значи, тук пускаш, не трябва да пускаш катапулта чак толкова по-напред. Значи катапулта, в момента над плей където е, се пуска горе-долу на мястото на това каменното, което е. И другото, което е, почти винаги трябва нещо да има да го защитава. Защото е прекалено близо. Както видя, той умря. Тук видя ли лавите колко бързо умряха, трябваше да ги пуснеш някъде малко по-назад. Но те така ли че пак тяха да умрат, защото примерно алхимика или жълтото се влекуват вечните проблеми. Камъня не би сложи дълго в средата. Да се опитам също да разбера. Виж, когато пуснеш катапулта, както и се бие, има пред него нещо и ти си... Ако взето, той ще бие по цялата бъде. Единствено много важно, пускай е това, което направи преди малко. С това драконче трябваше да го пуснеш много, много отдавна. Много е хубаво пак да прегледаш срещата, да чуеш това, което искам да ти кажа. Защото ако малко вникнеш в нещата, които искам да ти кажа, то тогава ще видиш, че по някой път малко по-бърза реакция или това, че си разбрал кой герой срещу кой се ползва, това ще е много голям плюс за напред. Това драконче жълтото трябваше да го пуснеш малко по-рано. Ето, нека видим случая, в който ти можеш да го пуснеш. Ето. Нали, зарежда. Сега. Мога да го пуснеш. Така, дракончето, когато го пуснеш това жълто, говориме, той има първоначален щит. Така, че не може да се убие в това... Нали, веднага не може да се убие. Ето, виждаме. Сега го изведеме. Но, забележи, тук ще върнем малко. Да видиш. И в този случай можеш да пуснеш 8-ма карта. Забележи се. Оп! Виж, тук вече ти е заредила 8-ма карта. И за какво говориме? Ако беше пуснал малко по-рано жълтото, това става с практиката на играта, с виждане кое, кога, как, какво се случва, защото тук имаш черепи в най-горното поле. И мисля, че ще... Когато имаш практика, няма да имаш такъв голям проблем да го усетиш веднага. Това се усеща веднага. В момента ти щеше да си пуснал дракончето
И вече та осма карта, която е зарадила долу, ти нямаше да мисля за нея, вече тя ще да се пусна на друго поле. И ти препоръчвам, когато пускаш такива типове стрелци, първо пускай Силва Рейнджер, защото Силва Рейнджер има по-дълг обхват от на удар. Така че е обхвазето като цяло добре игра, но ако малко се загледа за детайлите, и ако по някакъв начин ти помогна, не казвам, че си слаб или че вече край, виж ти тук колко грешки направи. Това са едни тънки детайли, ето ако чуеш, ако се опиташ да възприемеш, те ще ти помогнат и за напред. Такива не малки детайли, кога, кой да пуска срещу кой. Трябва да си много хитър. Трябва да познаваш героите, кой също кой какво прави, кога се пуска, и следващото ниво е кой също кой левел е добър като герой. Но това по-нататък ще го обсъдим. Извинявай, че ти отделих, аз мисля, че ти отнех толкова много време. Надявам се да съм ти помогнал. Хубаво да си гледаш пак битката, за да можеш ти сам да видиш грешки от твоя страна, защото по някой път, когато гледаш битката отново, виждаш, че по някой път има такива грешки, които билото в бързината или в... нали? И може да видиш допълнителните грешки.